Пълден се завръща след рекламите. Ново напрежение заради електронните рецепти за антибиотици и лекарства за диабет. Този път по уста лекари срещу фармацевти. Двете страни се взаимно се обвиниха в преследване на търговски интереси спрямо определени медикаменти. От Българския лекарски съюз отново призоваха за проследимост на доставките. Вижте повече. От Лекарския съюз призоваха за данни за наличността на лекарствата по складовете у нас, за да не се стига до порочната практика медикаменти да се задържат скрити за сметка на други, които са видими по рафтовете. Ние не искаме да знаем по всяка аптека какво има, искаме да знаем поне в България налично ли е като в складовете, за да не могат да твърдят на нашите пациенти, че складовете го няма. Контрола върху аптеките, които са хиляди, вие знаете, всъщност се оказа, че 800 проверки на ИАЛ за цяла година. По метода на таен агент, тайните агенти са 8, всички собственици на аптеки ги познават. Това е контрола. Просто аптечната мрежа е един разграден двор в България. Според Маджаров, търговски интереси са в основата на липсата на някои медикаменти. Аптеките не спазват закона да не връщат никоя, да осигурят лекарството до 24 часа. А защо според вас това е толкова страшно? Връщането на пациенти е нарушение на закона и не разбирам защо всички се затварят ушите за това. Думите на председателя на Лекарския съюз предизвикаха недоволство в част от фармацевтите. Няма как доктор Маджаров да ми вмени, че аз съм дължен да осигуря точно това, което той е предписал в рамките на 24 часа, при положение, че аз получавам отказ от складовете, с които моята аптека работи. Поради този факт, аз, както и много колеги, желаем да имаме генерично, тъй наречено заместване на лекарствата. Според фармацевти, търговски интерес преследват именно лекари, отказващи генерична замяна на изписан медикамент. Ние даваме поне няколко примера, било то 2, 3, 4, 5, 6 и всеки един пациент има право според неговото финансово състояние или не да прецени кое от лекарствата да вземе. Няма как един лекар да обори твърдението, че едното лекарство с същите милиграми е различно от същото такова на другата фирма производител. Това е явна спънка от страна на повечето лекари и техните интереси ние да си извършваме качествено и професионално професията. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Продължаваме темата в студиото. Мои гости са доктор Спас Пасков, бивш директор на Пирогов, и Антон Вълев, председател на Националната аптечна камера. Здравейте, господа. Здравейте. Здравейте. Кажете ми сега, какъв е новият проблем? Тук от 10 дни си говорим само за тия електронни рецепти. Доктор Спасков, има ли такива преследване на търговски интереси от страна на лекари, от страна на фармацевти, така че да страда пациент? Според мен, при това обсъждане, което се прави сега, се измества темата. Идеята на въвеждане на електронните рецепти е улесняване на работата на лекарите и фармацевтите и по-добро качество в полза на пациентите. Ние започваме да спориме за аптечни складове, за неща, които не са обект на тази дейност. Най-вероятно това е формулата, под която бихме могли да попречим на добрия замисъл. Господин Вълев. Изцяло подкрепям това, което каза доцент Спасков. Истината е, че нормалната практика в цял свят е една. Лекар е този, който поставя диагноза и там никой не може да го замени. И той определя лечението. В повечето практики конкретното търговско наименование вече е въпрос на избор на пациента. В България към текущия момент това е ограничено. Така сме го наследили. Въвеждането на електронни рецепти обаче категорично подобрява достъпа на пациента до лечение. Защото в много случаи, в които сега формално трябва да се откаже изпълнение на рецептата, защото колегите лекари, признавам, и всички вие знаете, те са доста натоварени, един огромен процент от хартиените рецепти идват с липсващи реквизити. Забравил да попълни уинкода, забравил да подпише рецептата, не си сложил печата. Сега, трябва ли заради това нещо да върнем пациента? Ние в момента правим всичко възможно, така че да изпълним предписанието, стига да имаме достатъчно информация. Електронната рецепта обаче налива всички тези данни автоматично и колегата лекар не се налага да ги попълва. Сега вече се фокусираме върху това какво е изписал, в каква доза, и фармацевта вече има възможността да окаже изцяло фармацевтичната грижа и контрола върху лекарското предписание, така че на въпроса за или против електронизацията, определено електронизацията ще даде възможност както всичките неща да се случат и най-важното, ще имаме вече истински статистически данни за потреблението на определени лекарства, за наличието им в определен момент, защото спомнете си какво стана при COVID-кризата. Внезапно
поради някакви остри необходимости, трябваше Министерството да знае какви са количествата от даден антибиотик. Ами Министерството не знае. Добре, господин доцент Спасков, в такъв случай какъв е проблемът на лекарите? Чуваме тук от някакво дни, че има проблем. Основният проблем е нека да го наречем софтуерен проблем. Изключително сложно е пускането на новите електронни рецепти. Аз нарочно застанах до лекари, които изписваха по този начин рецептите и виждам, че времето, което се губи, е значително по-голямо, отколкото ако се пише една рецепта. Най-вероятно всички тези атрибути, за които колегата спомена преди малко, са вкарани в това лекаря да ги попълни. И тогава писането на една рецепта отива, да кажем, поне пред очите ми, писането на рецептата стана някъде за около 15 минути. Това, разбира се, изяжда време за прегледа. Вместо да се прави преглед, се вкарва някаква дейност с софтуера и оттам започват вече неприятностите. Самия лекар застава против една такава дейност. Да не забравяме, че лекаря най-често не носи в джоба си компютъра. Верно е, че сега има и софтуер за телефони, който е още по-сложен. И не трябва да забравяме също, тъй като това е вече национална система, че трябва да има тотално покритие с възможности за ползване на такъв софтуер, а със съжаление всички знаем, че и телефоните на някои места не ни работят. Добре, аз чакайте се малко. Тук нещо, което трябва да допълня, прощавайте. Да. За разлика от софтуера на колегите лекари, които работят в кабинет, онлайн приложението, което информационно обслужване пусна, има възможност да работи и офлайн. Тоест, към момента на съставяне на рецептата, лекаря може да няма интернет, не е проблем. При първа свързаност на телефона, таблета или каквото устройство използва лекаря с интернет, рецептата се продава автоматично. Тоест, този аргумент отпада. Да, вярно е, може да нямате интернет към момента на съставяне, но това не е проблем. Добре, няма, има очевидно някакъв изцяло... проблем. Сега, тук една седмица се говори, че страдат пациентите, че не може да се... Примерно, ако няма едно лекарство, част от рецептата, не може да се изпише цялата, губи се рецепта. Има проблем с някакви кодове. Въобще, хората в социалните мрежи казват, че нямат достъп до определен вид лекарства. Вие сега ми казвате, че проблем е софтуер и това, че лекарите твърде дълго изписват на рецепта. Ами софтуер се губи в цялата. Софтуер е проблема, наистина. Подкрепям изцяло доцент Спасков, защото... Това, че колегата лекар ви е изписал код на лекарство, защото лекарствата софтуерно се изписват по кодове, което не е налично в страната, се оказа голям проблем. И това го изнесеха на статистика в Народното събрание в понеделник. Също се оказа, че най-предписаното и неизпълнено лекарство е лекарство, което е подадено от софтуерната фирма Националния съвет по цени и реимбурсиране за лекарство, което отдавна не съществува в България. Тоест, колегите лекари изписват несъществуващо лекарство. И как да се изпълни тази рецепта? И добре, защо се изписва лекарство, което не съществува в България и се знае от години? Това са изключения, които преди се коригираха много леко от фармацевтите. Така че това противоречие, което се опитват някои да направят в работата на лекаря с фармацевта, практически не съществува. Винаги, когато лекаря нещо не е донаправил или не знае, че някакво лекарство го няма в мрежата, фармацевта може да помогне в този случай. Сега с електронната система това не може да стане. Трябва това, което е изписано, да бъде получено. Ако него го няма, пациента трябва да се върне при лекаря, лекаря да му изпише нещо друго. Тоест, губи се това добро нещо, което досега е съществувало и идва нова система, на която бихме се научили за известно време. Ще трябва известно време да се обучаваме в тази система и тогава тя ще заработи добре. И моето мнение е, че трябваше да има един период, в който двете системи да работят успоредно. Добре, защо да не може да се направи така, че ако няма съответното лекарство, да си изпише негов заместител, по закон не би ли трябвало заместителът да бъде с абсолютно същите химико-биологични свойства като оригинала? Никой не коментира така наречената генерична субституция, дали е правилна.
Това, което се коментира е от определени представители, аз твърдя, че това не е становище на лекарското съсловие, определени хора, които имат интерес да предписват конкретно търговско наименование, защото имат някаква обвързаност. Искат непременно точно това именце на лекарството да бъде изпълнено. Ако това лекарство го няма в аптеката, се налага да върнем пациента. Но съществува вариант и статистиката го показа. Само 11% са от лекарите са посочили възможност за генерична замяна. В понеделник, в деня, в който се пусна системата, към неделя вече тези, които са посочили възможност за генерична замяна, са 47% от лекарите. Тоест и колегите лекари са наясно, че де-факто в хартиения вариант фармацевта добросъвестно е изпълнявал функциите си да направи замяна със съществуващия препарат. Защото, да, истина е. Има колеги лекари, които са примерно по-възрастни, които са изписвали търговски имена, които не съществуват години наред. Но това не е било проблем в аптеката никога. Аз знам, че това име отдавна не съществува. Може ли да съществува следната ситуация? Аз съм медицински представител на определен марка, търговска марка. Идвам при вас като лекар. През някакви финансови услуги, аз ви предлагам вие да записвате в рецептата на вашите пациенти точно моето търговско име на моя продукт. Така че този човек да е дължен след това да си купи него. Знаете, че такъв разказ върви през медии, върви, през социални мрежи. Между другото да ви кажа, върви разход, тъй като трябва да направим аналогия и с други професии, върви разговор, че журналисти определени провеждат своята информационна дейност към гражданите под въздействие на подобни механизми. Разбира се, само, че живота на хората не зависи от това. Зависи. И то зависи понякога в много по-голяма степен, но това е по-скоро, го давам като пример, за това, че ние гледаме нещото, което е дефект и ще построиме някаква система върху дефекта, а не гледаме как добре работи дадена система и ще я замениме с нещо, което ще лекува някакъв дефект. В момента взаимоотношенията между лекари и фармацевти, аз ги отчитам като много добри. Никога лекар не се е оплаквал от това, или поне аз не знам, от това, че фармацевта е препоръчал или дал някакъв заместител, включително аз, когато ходя и си купувам лекарства, се съветвам с фармацевта, от когото купувам лекарствата. В болницата ние искахме, даже когато работихме, имахме прекрасни фармацевти в болничната ни аптека и много често те участваха в обсъжданията на това как да бъдат лекувани болните. Взаимоотношенията са прекрасни и ние не трябва да търсим нещото, което би могло да е лошо, да направим така, че ще го лекуваме него, но ще развалим доброто. И затова трябва да вървим крачка по крачка. Пак какво се връщам решението на проблема тогава? Дайте от вас, господин Воля. Решението според мен е менеджерско. И то на национално ниво. На Министерство на здравеопазването, значи? Ами не само. Тук участват и Лекарския съюз ръководството, участват и Фармацевтичния съюз ръководството, Зъболекарския съюз ръководството, Ветеринарния съюз ръководството, защото те са ангажирани в момента в тази система. Доколкото аз съм запознат, някакви обучения на човешки ресурс, на колегите, които трябва да работят с тази система, направи Фармацевтичния съюз. Но Лекарския съюз, доколкото аз съм запознат, не е предприел такива действия. Българския зъболекарски съюз и още има проблем с регистъра си. Ветеринарния съюз поспешно се наложи да направи регистър. Те пък въобще нямаха регистър. Тоест, трябваше този, който въвежда системата, да разгледа какви са казусти, какви биха били пречките, които биха опорочили въвеждането на системата, да въведе двойния режим, който съществуваше между другото две години досега, но трябваше да направи достатъчно мотиви да изтества системата. Защото статистиката какво ви показва? За една седмица от въвеждането на сила, колегите лекари изписаха 4 пъти повече рецепти електронно, отколкото бяха изписали за всички 2 години и половина. При 44 000 рецепти в цялата страна и при 7,5% от тях изпълнени, вие не може да тествате системата. Освен това, аз категорично признавам, разгледах приложението, онлайн приложението за лекари. Дори за мен като фармацевт някои неща са неясни какво пишат вътре.
не е направено упростено. Не изглежда като рецепта, така както е свикнал колегата лекар. Значи, едно от елементарните неща, което се прави един софтуер, е той най-напред да възпроизвежда манера на работа. Манера на писане на лекаря не е възпроизведен нито в електронното приложение, нито в софтуера в кабинет. И това създава естествена съпротива. Когато аз не мога да напиша рецептата, ако съм лекар, така как съм свикнал за 3 минути, не искам тогава да пиша и съответно не пиша рецепта. Разбрах. Решението, доцент Спасков. Решението е подобряване на софтуера. Единен софтуер, който да бъде еднакво добре работещ и в аптеките, и при лекарите. И апробация. Време за пробване на този софтуер и да се намерят дефектите, да бъдат отстранени и тогава това да стане национална програма. Добре, много ви благодаря. Доцент Спас Пасков, бивш директор на Пирогов, и Антон Вълев, председател на Националната аптечна камера. Благодаря ви много. Говорихме си за електронните рецепти, за проблемите с тях. Според двамата наши гости, проблеми между фармацевти и лекари няма. Проблемът е софтуерен, може да се реши с тестове. И мисля, че може да се обедините около мнението, че електронната рецепта всъщност нещо добро и трябва да вървим натам. Добро и бъдеще. Това е бъдещето. Категорично добро и в полза на пациента. Добре, много ви благодаря. Сега реклами.